Лизи от тук. Не. Здравейте, днес ще научим как да ви слуша кучето, кога да яде. Сега. Лизи от тук. Ай, Лизи. Аре, моето момиче, от тук. Това е Лизи на 3 години, с немска овчарка. Така, сени долу, Лизи. Ето, сени долу. Това е Лизи на 3 години. Ето, сени долу. Така, момиче. Така, браво. Ето. Винаги, когато изпълнява вашето желание, трябва да дадете награда. Така че аз използвам кейма, специално за нея. Така, добро, момиче. Ето. Винаги храната трябваше да държите пред лицето. Така. Не. Яш. Това е. Когато тръгне къде храната, без ваше позволение, просто кажете да не го прави. Аз съм Кирчо. Чао.